Здравейте, приятели! Днес ще си направим една торта с шоколадови блатове, маскарпоне и карамелено кондензирано мляко. Всички съставки ще бъдат описани в описанието на клипа. Ще ни трябва какао, яйца, кисело мляко, захар, брашно, олио, сода и бак пулвер. За блатовете е това. Започваме като смесваме сухите съставки. Пресяваме какаото и брашното, за да нямат бучици. Брашното е много важно винаги да се пресява, каквото и печиво да правите. Смесваме всичко, разбъркваме добре сухите съставки. Сега останалата част слагаме яйчицата, киселото мляко, олиото разбъркваме тук. Някъде разбърквам с миксер, друг път с бъркалка, зависи как ми е по-удобно. Добавям постепенно сухите съставки и по някое време, когато вече сместа стане много гъста, добавям чашата гореща вода. Важно е да е гореща. Готова съм с разбиването. Сега слагам първия блат да се пече. Сложила съм с хартията за печенето по този начин, извън формата. Ето го и готовия блат. Много е крехък и сочен, даже се начупва. Сега го слагам, увивам го в фолио и го слагам в хладилника за няколко часа или за една нощ. Всички блатове слагаме увити в фолио в хладилника. Тук слагам маскарпонето и кондензираното мляко. Разбивам ги с миксера. И добавям пудра захар. Отново разбивам. После отделно съм си разбила течна сладкарска сметана. Добавям към крема и ето вече всички съставки са добавени. Сега започвам блата. Изрязвам го лекичко. Моя леко се е начупил, но това не е никакъв проблем. Изрязвам го леко, за да го заравня, но моите станаха сравнително равномерни. Сега започвам сглобяването на тортата. Винаги е по-лесно с такъв пош да се нанася крема. Ако нямате, разбира се, не е проблем. Ето вижте, така става много по-равномерно, по-удобно. Сега вече съм сложила ринг. Заравнявам кремчето.
Оставям и следващия блат, те са още 3. И отново слагам крем с пощето. Слагаме последния блат. И тук вече нанасям крема с шпатулата. Така ми е по-удобно, защото вече ринга не ми пречи чак толкова много. Последният блат е много важен, трябва да е всичко много равномерно. След това ще сложа цялата сглобена торта в хладилника за една нощ. И чак тогава ще я декорирам с шоколад и разни други неща. Ето е тортата вече в хладилника. Сега е минала една нощ и я вадя от формата. Изважда се лесно, без проблем. Малко си помагам с тази шпатула. Ето вижте колко добре изглежда отстрани. Сега слагам 100 грама, тук детето се опитва да помага, но аз не го давам. Заравнявам отстрани с кремче. Това, което се изцапва по отстрани изцапаното, ще го почистим с кухненска хартия с намокрена с вода. Така се почиства най-лесно. Отново детето иска да помага. Тук имаме 100 грама шоколад с 150 мл течна сладкарска сметана, вряща. Заливаме шоколад с вряща сметана, изчакваме мъничко и разбъркваме. Бъркате доста, за да може хубаво да стане хубава хомогенна смес. Слагам в ето тази бутилчица, но ако нямате с лъжица или шпатула, аз съм преценила, че така ще ми е по-удобно. И нанасяме първо отгоре на тортата, после и отстрани.
Сега намазвам отстрани. Тук намазвам отстрани. Внимавам да не цапам много, но няма как. И накрая ще сложа отстрани на тортата, ще сложа едни такива шоколадови изрезки с дърготини, как се наричат, не знам. Но ще стои много красиво и ефектно. Ето ги тези стърготини. Слагаме отстрани. И съм си приготвила разни други поръзки. Порички, бисквитки и така нататък. Сега ще видите. И това е, почти сме готови. Може да си декорирате по ваше желание. Аз съм имала в наличност такива порички, бисквитки, поръзки, шоколадови капки и така нататък. Тортата е достатъчно красива по този начин. На мен ми харесва. Аз не харесвам много кичозни декорации. За съжаление нямам разрез на тази торта, но ви казвам, че е много вкусна и апетитна.